Здравейте! Добре дошли на всички! Бих се зарадвала, който иска, може да се абонира за канала ми за YouTube, така помагайте на мен и моето развитие. Благодаря ви предварително. А сега нека да погледнем какво ни очаква през месец август. Какви хубави неща, какви хубави събития ни очакват през месец август. Нека да погледнем първо енергията. Енергията, бих казала тук някакси за месец август е, че ти си доста, бих казала, мъдра, балансирана жена, жена, която си доста знаеща, мъдра, с доста знания. Може би става въпрос и за професионалното, за материалното, за работа. Да. Какво ни очаква през месец август? Да погледнем. Какви хубави събития идват през месец август и какво ни очаква? Това, което ни очаква през месец август е, че бих казала, че си доста знаеща, можеща, силна жена, с интуиция. Да, също така става въпрос и за... Имаме и пентаклите, някакси тук, може би през месец август, може би почваш някакси да работиш повечето, може би повече финанси, някак за повече финанси, би казала някакси нещо това, което е начинание, някакво, което в момента започнала си да работиш. Също така, с кралица чаши, би казала тук, че ти си доста емоционална, може би даваща си любов, но понякога и не получаваш достатъчно. Да. Имаме и императрицата, както казах, може би през месец август, какви хубави събития ни очакват, какво идва към теб през месец август, какви събития идват. Може би и става въпрос тук и за някак си по-осъзната ще си през месец август. Може би тук някак си почваш да обичаш повече себе си и да отделяш време за себе си. С картата императрицата, както казах и отначало, ти си доста знаеща, можеща, силна. Също така ти се грижиш и за семейството, и за околните, за децата. Нека да погледнем още малко. Да. Може би през месец август това, което идва, е нужно момента да знаеш някакви истини ще излезат наяве. Може би става въпрос и за недоразумения или пък за документи, бих казала също така. Някакси ще има, бих казала, някакси недоразумения. Какви са тези недоразумения? Да. Енергията, бих казала, че ти някак си почваш да обичаш повече себе си, да отделяш повече време на себе си. Също така ново начало, нови идеи, ново начинание. Може би тук си, бих казала, че ти си готов за ново начало. Да, неща, които някак си не са за тебе, просто някак си, бих казала, че има неща, които
някои неща от мисли, от недоразумения, има такава енергия, бих казала също така, че неща, които не са за тебе, някак си ги отрязваш. Просто ставаш някак си бих казала, по-сигурна в това, което искаш някак си да докажеш, да покажеш също така. Какво е още за месец август? Имаме императора. Да. Може би някак си през месец август това, което идва, бих казала и че някак се влизаш в тази енергия, в можеща, знаеща, силна, уверена в себе си. Може би някак си искаш да се докажеш. Да. Колелото на съдбата. Просто да е ново начало, ново начинание. Може би преминаваш през някаква цикличност в момента. Да, някак си по-мъдра, по-знаеща. Какво още за месец август? Ами ето, имаме асо пентакли. Нови начинания, може би и нови някакси в работен аспект бих казала, че за неща, които в момента през месец август ще те вълнуват, бих казала че за финансите и работата. Някак си през целия месец август ти бих казала, че си в тази енергия. В финанси, може би тук става въпрос и за избор. Да направиш някакъв избор. Има неща, които някак си вътрешно, може би на моменти имаш и съмнения в това. Това, което искаш да направиш, да докажеш, да се покажеш също така. Ами да, седмица пентакли. Да, през месеца август енергията е за финанси, за някакви истини, може би неща, които някак си просто вече ти си казваш, да, аз съм готова, решителна да покажа, да докажа на себе си, че аз мога и го заслужавам някакси. Също така, през целия месец, значи ти в такава енергия си, че бих казала в финанси, в работа, но имаш знанията, имаш уменията, бих казала, че си доста мъдра някакси. Просто ставаш по-решителна и доказваш себе си. Да, както казах, ставаш някакси по-огнена. Може би тук и през месец август ще почваш някакси да обичаш и, както го казах и от начало, да обичаш себе си, някакси да се грижиш повече за себе си, по-женствена, по-красива, отвътре навънка, разбира се. Да, точно така. Да, ти получаваш някакси любов и даваш любов. Ти си готова да даваш любов, защото някак се вътрешно почваш да приемаш нещата такива, каквито са. Даваш и получаваш любов, бих казала също така. Какво още за месеца август? Да. Ти си жена, която си доста силна, можеща, знаеща. И отначало излезнаха карти. Така, може би някак си тук ти е нужно да балансираш емоциите и чувствата. Я да видим за какво. Седмица мечове. Може би някак си тук била през месец август, това, което
какво идва към те през месец август. Може би някак си ставаш по-силна, по-уверена. Неща, които някак си те притесняват. Предателство, лъжи, измами. Може би и през месец август някак си ти ще излезеш и от тази енергия. Да. Да, може би и някак си в момента и през месец август, може би и нещо за учение, да учиш, да развиваш себе си. Да, това, което е нужно, просто в момента карти Таро, това, което ни казват, е, че през месец август какво те очаква, какво е нужно да знаеш през месец август, е, че ще имаш промяна. Може би някак си започваш да обичаш повече себе си, да даваш и да получаваш любов. Да. Също така нещо ново искаш да започнеш, но на моменти имаш и тази енергия. Не съм много сигурна в момента нещо такова. Имаме седмица жезли. Бих казала, че на моменти някак си ще се бориш вътрешно със себе си, за да излезеш от тази енергия, в която си в момента. Да, през месец август много положителна карта. Може би тук някак ще прекараш то месец август и за почивки. Да, може би някак с любимия, с партньора ще имате някакси повод за събиране, нещо някакси по-отблизко, споделени чувства. Много положителна карта. Да, някакси по-огнена, жизнена бих казала. Също така някак си се изявяваш. Да. Повод за щастие, за събиране, много положителни карти. През месец август това е нужно някак си да балансираш емоциите и чувствата, да се вярваш, защото ти го можеш и го заслужаваш.